Господа, е чест и удоволствие да посрещна в студиото един млад, талантлив, много готин, много жизнерадостен човек. Това е Стефан, Стефчо Трифонов с майка му, Ваня Трифонова, които са ни на гости по случай много неща. Ще ни разказват доста неща и ще си поговорим за талантите въобще. Варна е богата на таланти. Добро утро! Добро утро! Кажете ни какво сте правили първо в Силистра. На 23 януари ти си се изявявал заедно с реалите звездите Богомил, Александра, Джейсън Братлевис. Да, беше много вълнуващо и се радвам, че участвах. Благодаря на Слави Михайлов, който ме покани. Да. Благодаря и на вокалните си педагози, педагожки. Да. Юлия Недева, Ангелина Милева и репетитора Гарине Пюзантян. Какво беше повода на този благотворителен концерт в Силистра? Повода беше да се съберат пари за Думът в Силистра, който за номинацията му е най-висока, за най-близкия дом до за семейните условия, за деца. За дечица, без, които да дойдат и да живеят в този дом. Да. А те там ли бяха децата? Да, да, първо бяхме в областната управа, имаше пресконференция с областния управител. После ходихме в дома и там раздавахме автографи и се запознавахме с децата. И наистина беше много хубаво. А ти заедно с всичките звезди беше там? Да, всъщност първо беше само Богомил. Така? В хотела, когато бяхме. После се присъединиха към нас и Александра и Джисън брат Люис в дома. Да. Така. Виждам, че си ни донесъл тук, имаш от тях автографи. Да. С кой автограф да започнем, кажи ми? Ами, може с Александър. Добре, само да покажем. Да покажем, ето така ще скрия това. Ето така, да видим как лично Александра, тя хубаво ли пя? Да. Ето я. И какво е написала? За Стефи, с нова любов. Добре, благодаря ти. А после, кой да покаже? Богомил. Добре. Един друг много млад и много талантлив български изпълнител. Ето го и него, за Стефан, с усмивки. Опа, я и тази да видим. Тази на? Джейсън Братлевис. Ето го. А той изложи ли се? Не. Не. Това е пък плаката. Няма да го показвам, за децата от този дом. За липса на родителски грижи, Денчо Дебелянов, град Силистра. Вие бяхте ли с него? Да, ти беше ли? Познаваме се, нека да кажем на зрителите, много пъти сме били заедно на участие. Винаги Стефчо е бил жизнерадостен, майка му толкова усмихната. Затова ще си говорим на ти. Ние бяхме заедно с съпруга ми, с него в Силистра, защото винаги се стараем като родители да се преживяваме тези моменти с детето си и да бъдем подкрепа и опора за него. И на всички участия и конкурси се стараем да бъдем с него. Беше невероятно като преживяване, защото X-Factor звездите са популярни и така кумири на много от тинейджерите. И Силистра не е град, в който се случват много културни събития, така че това беше нещо като топ събитието на месеца за тях, може би. А най-хубавото е, че каузата, в която участвахме, беше наистина изключително благородна, защото имаме прекрасно семейство и Стефчо е най-малкото ни дете от трите деца, които имаме, има две каки. И винаги, когато сме в такива домове, сме се причастни, стараем да покажем максимална любов на децата, които са лишени от това да имат родител, да имат обич, да имат среда, която всяко нормално дете в добро семейство има. А знаете ли, събраха ли се достатъчно парички? Всъщност, благотворителният концерт беше с цел да се съберат средства, за да се ремонтира покрива на дома. И затова са нужни 9000 лева. От билети и дарения в урните преди концерта се събраха малко повече от 2000 лева, но господин Слави Михайлов, който е председател на Националното сдружение на сираците и организатор на този конкурс, се надява, че понеже имаше много
VIP хора на изявата се надяват, че в последствие точно благотворително, без да знае дясната ръка какво прави лявата, те ще дарят лични дарения и ще успеят да събират нужните пари, за да направят покрива на децата. Чудесно. Стефчо, пееш, аз поне те познавам близо от 2 години някъде. От кога се занимаваш с това? Ами, принцип, с вокален педагог се занимавам от първи клас, т.е. от 3 години. Но още в детската градина, когато са идвали Хайгашат Агасян и други композитори, специално са обърнали внимание на моят талант и са казали на госпожите да ме запишат в хоре на варненските момчета. Притеснява ли те това, че си заед, освен с учебните занятия, с учебници и там да учиш, да пишеш домашни, че трябва да ходиш и на пеене? Ми, в началото малко ми беше трудно, но после свикнах и вече... Оценките как са? Добре са, отличник съм за сега. Браво на тебе! Искам да си поговоря с майка ти нещо, не знам колко ще го кажа пред тебе. Много родители на талантливи деца прекаляват с грижата около тях, преекспонират понякога и претоварват децата. Има ли такова нещо с него? Не, Стефчо е едно нормално дете, което има време и за игра, и за свирене на пиано, и за пеене, и за съучениците си. Всичко е въпрос на организация. Така е. Ако имаме добър ритъм, за нас като родители ние винаги сме се старали да не толерираме възгордяването му или звездоманията, в която много от талантливите деца понякога изпадат. И така си говорим, че той е едно нормално дете, което просто има талант и щастието да работят госпожа Недева, госпожа Милева и да бъде част от детския комплекс. И просто той е талант да се развива. Таланта, той за да успее, трябва и труд. Но ние сме хора, които така се вживяваме прекалено много и се взимаме на сериозно. Искаме пеенето и свиренето все пак да бъде удоволствие за детето. След като отличник, то е ясно, че той се умял да балансира между преките задължения и тези, които изискват да се развива таланта. А какво обичаш да си играеш? Ами обичам баскетбол и футбол. Супер. Компютър? Е, да. Имаш ли забрана чат път да не сядаш толкова много на ръку? Не. По принцип нямам, но... Ограничаваш се? Да. Баскетбол, футбол? Друго? Ами, малко волейбол и... Не знам, някои други чуждестранни спортове. Какви са тези чуждестранни спортове? Ми, бейсбол, ръгби. Вау, ми ти, добре, ти си крехък такъв. Пази се. Те са силови спортове, ти, но може нещо да ти направят. Колко песни имаш в репертуара? Ами, солово, не знам, към по-малко от 10 са. Да. Към 10 някъде. В дует имам 4, а в групата са 20. Доста? Да. Мечтаеш ли за свой собствен солов албум? Или група да си направиш такава по-различен вид музика? Ами да, искам да стана певец. Да. В смисъл такъв, че да ходя на чуждестранни сцени и да пея на различни... На различна публика? Да. Да? Пишеш ли музика? Знам, че свириш на пиано. Писал ли си музика? Не, за сега не съм, но... след някои друга година може би ще почна. А стихчета? Ами не, аз като автор не съм правил нищо, но се надявам после да имам тези умения. Авторски песни няма още, така ли? Не, все още не. Това е само на 9 години. Знам. Даже в някакъв сценарий го бяха объркали, си спомням, бяха го писали примерно на 7 години. Той, не съм на 7, вече съм на 8 или на 9. Скоро. Да. Да поправяхме неща, защото важно е. Възрастта е много важно нещо. Как си с гаджетата? Ами нямам. Човек. И
идвай по-често, показвай се по телевизията. Ще намерим. Трябва да кажем, че това му е първото интервю на Стефчо в студио. Многократно е бил сниман, разбира се, но пък за първи път е гост и долу добре се справиш, искам да ти кажа. Говорим си спокойно, нали? Да. Не боли? Не. Благодарим за поканата. Хубавото е, че имате какво да ни кажете. Множество са благотворителните концерти, в които сте участвали. Това е един вид и изява, и помощ. Помощ за самите изпълнители да израстват на сцената, да свикват с публиката, с сценичното си поведение, а от друга страна да помагат да участват в една благородна кауза. Смятате ли, че трябва да има, двамата питам, да има печелене на пари от деца? Стефче? Аз не смятам, че трябва, защото някои деца нямат средства и възможност да дават. Но пък за участниците е някаква помощ да участват. Uh-huh. А хонорар взимал ли си някога? Не. Още не? Не. Обещавам ти, че ще уреда аз. Искам един хонорар здрав да ти намеря. Хубав хонорар, с който ако имаш... Ти имаш, предполагам, касичка или някакви твои лични събрани парички. Какво мечтаеш да си купиш? Не знам. Сигурно някакъв домашен любимец. Охо. Айде, още един ангажимент да имаш. Ние много говорим за твоя талант. Айде да го покажеш най-накрая този талант, а? Сега ще дам микрофона. Батковците от апаратна ще ти пуснат музичка. Заповядай, ето тук ще се станеш. Ето ти микрофона. И абсолютно наживо ще ни попееш. Представи си песента. Аз ще изпея What a Wonderful World. И тази песен е на един от моите любими чуждестранни композитори и автори на песни. Луис Армстронг. И това е поздрав за всички ваши зрители. Мерси. Беше тук, в нашето студио и аз имах удоволствието да говоря. Може би сега е момент. Нещо имате и за нас?
Да, това е един автограф от мен. Това са картичките, които раздавах в дома. Да, това първата ти картичка за автограф, или? Сега да. Малко ще я покажем. Да, само да я погледнем колко си усмихна тук. Ето я. Да, това е първата картичка за Стефчо като солист на ансамбъл Сребърни звънчета и заедно с всички екс-фактори раздаде около 200 такива на благотворителния концерт Силистра. И благодарим много на госпожа Николова и на всички от екипа на Общинския детски комплекс, които наистина работят, за да съдействат талантливите деца на Варна, да развиват уменията си и да израстват. Благодарим ви за гостуването. Ние благодарим. Успех в израстването. Ще се надявам и вярвам, че ще се виждаме още по сцени, по телевизия и така нататък. Дай Боже. Всичко добро, сега да погледнем към културния афиш и заглавията от него.